Погледам малко телевизия. На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария Мец. Честит 3 март на всички българи! Гранушки, защо днес е толкова важен ден за българите? Как така не знаеш, бе? Днес е националният празник на България. Освобождението ма. Боже! Безобразие. За да уважиш българските традиции, той е инглиш, ще трябва да го позабравиш за малко. Това ще бъде трудно. A few moments later. Малко закъснях да ти дам мартиницата за 1 март, обаче все още не е късно да отидеш някъде да се обечеш с нея. И бабо, до година да ме забравяш, защото иначе...